Наш пътуваш. Събота са балби. Скъпи приятели, съратници, братя българи, на този ден, преди 88 години, в предградието на парижката столица Ньой, министър-председателя на царство България Александър Стамболийски подписва диктата на великите и съседните нам сили, победителки в Първата световна война. Ирония на съдбата и историята е, че онзи, който беше противник на тази война, трябваше да изпие горчилката от подписването на този договор. Но още по-голяма горчилка беше този договор за поколения българи Мизия, Тракия и Македония. България трябваше да изпие дълго, чаша след чаша, от историческата горчилка, че беше дръзнала да предизвика своите съседи и великите в Европа тогава сили с правото си да живее в една държава, да се нарича България и да управлява собствените си съдбини. Едва ли има по-добро място днес в европейска България да припомним този ден и да кажем: Ньой не е забравен, България и българите не са забравени. Днес ние преминахме от свещените камъни на Царев град Търнов, полите на майка България. Тя ни гледа от своята висота и нейните войници бранят нейните свещени поли. Докато те стоят тук, докато ние носим факлите на спомена и увереността в силите български, до тогава враговете на България ще тръпнат и ще се страхуват от нашата мощ. Да живее България! Долу Ньой! Долу Ньой! Долу Ньой! Долу Ньой! Долу Ньой! Уважаеми приятели, предоставям думата на председателя на ВМРО, господин Красимир Каракачанов. Скъпи приятели, 88 години по-късно, макар и не с такава болка в сърцето, ние не сме забравили унижението, което беше нанесено на България с Ньойския договор. Унижението за това, че българските земи бяха разкъсани и 2 милиона българи бяха оставени под чужда власт. Още първите дни след подписването на този позорен договор на Балканите се появи отново една сила, която със силата на своето оръжие, с волята на своите бойци и с кръвта на своите хиляди герои започна борбата за освобождането на Македония и за обединението на българското племе. И тази организация е ВМРО. Когато никой не вярваше, че съборене на колене българския народ ще се изправи, имаше една сила, която го поведе. Когато никой не вярваше, че духът на българина ще се възроди, имаше една сила, която започна да го възражда. И след 45 години комунизъм, когато никой не вярваше, че в България някой отново ще говори за националните въпроси на българина, за Македония, за западните покрайнини, за Добруджа, отново същата сила с не по-малко силен дух излезе и заяви: нищо не е забравено и борбата продължава. Да живее България! Да живее България! Факта, че тази вечер има толкова млади хора, показва едно. Бъдещето на България е в ръцете на младите хора. Бъдещето на България е неразривно свързано с националната идея
но не с кресливия национализъм на шепа хора, които за чужди пари усират хубавата национална идея, а свързан с онзи морален облик на младите хора, които са готови да впрегнат воля, сили и умения в името на една силна, просперираща и обединяваща се България. С това официалното национално шествие на ВМРО по повод Ньойския договор завърши. Благодаря на всички наши приятели за участието. Нищо не е забравено, никой не е забравен. Да живее България! Да живее България! България!